Значи си тук в България. Какво обичаш да правиш, когато си в почивка тук? Ами, в момента си почивам и обичам да ям, да? Обичам да ям български храна. А ти? Да, точно така. И аз обичам да си почивам и да хапвам българска храна. Да. Супер е да се насладиш на традиционните вкусове. Да. Как го се занимаваш? Аз работя в маркетинг. Харесва ми да създавам съдържание и да помагам на бизнеси да растат. Браво. А ти какво правиш в свободното си време? Ами, уча медицина и аз съм специалист по здраве и фитнес за жени. Това е много интересно. Значи ти се занимаваш с здраве и фитнес за жени. Да. Това е много хубава комбинация. Да, благодаря.